Ами, здравейте! Имам така отговорната задача да стартирам с презентация, която съм озаглавил. Виждате с какво име. Но преди да ви говоря каквото и да е, искам да кажа, че аз лично съм възприел участието в подобен вид събития за кауза. Кауза свързана с това да повишим финансовата грамотност в България до едно по-високо ниво и да помогнем на хората да взимат правилните инвестиционни решения. Разбира се, през моя 15 годишен опит съм виждал всякакви ситуации и съм стигнал до заключение, че има няколко неща, които, когато се спомене думата спестяване или инвестиции, будят както много въпроси, така и много страхове. Надявам се с това, което ще ви кажа в следващите 15 минути, да разсея голяма част от страховете ви и така да ви дам една увереност в вашите бъдещи инвестиционни или финансови решения. И така, обикновено, когато се запозная с някой и като кажа, че съм инвестиционен консултант, който управлява инвестиции на борсата, и хората обикновено казват: много интересно, и до там приключва разговора. Други пък, които са наясно какво са капиталови пазари, инвестиции и така нататък, казват: това е страхотно. Инвестициите на борсата дават невероятни възможности за печалби. И аз казвам: да, така е. И след малко разговора протича следното изречение: това с борсите, с инвестициите май не е за мен. Аз не съм подготвен да го правя. И аз казвам: да, сигурно не си подготвен да го правиш. Напълно нормално. Аз не си оправям сам колата, не си ремонтирам сам климатика. Има хора, които разбират, са професионалисти в съответната област и може да ползваш услугите им. И съответно в този момент установявам, че страха повече надделява над желанието човек да пробва нещо, което със сигурност ще му даде добър резултат. Разбира се, когато много колеги говорят за инвестиции, те представят темата много едностранно. Според мен, когато говорим за инвестиции, инвестициите са процес. Това не е еднократен акт. Не е като да купиш кола или да купиш апартамент. Инвестициите би трябвало да бъдат разглеждани като един процес. Процес, който изисква дисциплина и изисква подготовка от ваша страна, но за да не бъда така неразбран до край, подготвил съм няколко примера. Примерите са свързани с това, че обикновено ние спестяваме за неща, които са наша бъдеща цел. Цел свързана с това да реализираме мечта на покупка на имот, да реализираме по-добро бъдеще за нашите деца, като им дадем възможност да учат в престижни университети, където таксите са високи. Или пък да си подсигурим нашето по-ранно пенсиониране и да не разчитаме на мизерните пенсии, които ще получим със сигурност от държавното осигуряване. Всеки със сигурност има своя индивидуален и своя личен мотив да спестява. Няма да забравя думите на един мой преподавател, че най-добрата характеристика на парите, това е тяхното количество. За да постигнем каквато и да е финансова цел, ние трябва да натрупаме определено количество средства, така че те да сбъднат тази наша цел и наша мечта. Обаче по този път, даже най-добрият план да си направим, по пътя до финансовата ни цел, има едни 3 препятствия, които аз съм установил във времето, че изключително много ни пречат. Първото нещо е това, че спестяваме по-малко от необходимото. Ние си мислим, че дадена сума ще ни бъде достатъчна, обаче в крайна сметка след няколко години се вижда, че тя не се натрупва в достатъчно голям размер и ние просто пропускаме определени възможности. Другото нещо, което ни спъва, е този страх. Сега ли е момента да започна да реализирам дадена инвестиция? Сега ли е момента да направя нещо? Има едни такива страхове. Няма универсален отговор сега ли е момента. Има примери, които ще ви дам малко по-късно, как би следвало да разгледаме точно този въпрос за момента. И другото нещо е, че инфлацията изяжда спестяването ни. Всички го усещаме по джоба си, нали? И тази инфлация, много често медиите ви говорят за едни малки числа. 3%, 4%. Аз искам да ви покажа голямата картина. За 25 години инфлацията в България е 211%. Какво означава това? Това означава, че всяка година
вие сте платили данък инфлация в размер на 4,6%. От този данък няма измъкване. Всеки от нас го плаща. И какво означава този данък инфлация? Че ако имаме 100 лева, забравени някъде преди 25 години, това, което сме могли да си купим за 100 лева тогава, сега вече няма как да го направим. Покупателната стойност е под 33 лева на тези 100 лева. Предполагам, че това нещо всеки сам го разбира и по джоба си. И така, когато говорим за спестяване и инвестиции, много е важно да разберем, че неинвестираните спестявания губят тази покупателна способност. Инвестицията реално е лостовия ефект, който отделя спестяванията и ни приближава към бъдеща цел. Това е доказано във времето и ще ви дам и пример с това нещо. Но когато говоря с наши приятели, партньори и клиенти, обикновено акцентирам върху това. Не мислете за номиналната доходност, защото някой казва, примерно, аз ще взема сега от един апартамент под наем 4% доходност. Да, но това е номинално. Когато приспаднем инфлация от 4,6%, това означава, че реалната доходност е 0,6. Т.е. сме изгубили 0,6 от покупателната си стойност. Затова ви давам пример с реалните изражения на инвестициите. Предполагам, че повечето от вас знаят с кои са инвестиционните класове активи, като държавни ценни книжа, корпоративни облигации, акции на компании, благородни метали, като златото. Недвижимите имоти също са клас актив за инвестиции. И виждате, че за последните 25 години реално активите, които могат да покрият инфлацията, са акциите, както на глобално ниво, така и на местно ниво. Благородните метали, най-вече златото, покрива инфлацията и до някаква степен и недвижимите имоти покриват. Съответно, тези финансови решения и участието на капиталовия пазар е нещо, което, както казах в началото, буди страхове. Много хора си казват, аз кой съм, че да ходя при големите акули да ме издат там на финансовите пазари? И е нормално. Наистина има големи акули, които по всякакъв начин се опитват да играят срещу вас. Да, обаче, вместо да бъдете финансова акула, пробвайте да бъдете един умен делфин. Какво правят делфините? Нали? Предполагам, че на бургазли няма нужда да обяснявам. Делфините са умни същества, които заедно действат и се пазят от неприятности. Препоръчвам ви да обмислите това, че когато колективно инвестирате, т.е. като вложите парите си в един фонд за колективно инвестиране, вие имате по-голям шанс да стигнете до по-добър резултат. И защо е така? Защото реално чрез колективните инвестиционни схеми, наречени и взаимни фондове също, чрез тях вие купувате готов портфел от инвестиции, няма нужда вие да правите анализи, обследвания и сделки на финансовите пазари. Купувате професионалното управление, получавате го от своя портфелен менеджер. Съответно, тези доходи не се облагат, натрупвате една добра стойност и също така получавате диверсификация на риска, което е много важно. Нещо, което повечето хора не разбирате как работят взаимните фондове. Мисля, че в България голяма част от страховете са свързани с това, като не разбираш нещо как работи, да кажеш, то не е за мене. Искам да ви кажа, че това нещо с взаимните фондове не е чак толкова сложно. Просто вие като инвеститор трябва да изберете на кой да доверите парите си. На кой фонд. Коя е вашата подходяща инвестиционна стратегия. Това е нещо много важно. След което давате парите си в една банкова сметка, която е под надзора на банка доверител. Не ги давате просто е така на някой, ето ти едни пари, инвестирай ги, а ги инвестирате абсолютно ясно и прозрачно и съответно получавате отчетност всеки един месец какво се случва с вашите средства. Тези пари биват директно инвестирани на пазарите и носят доходност. Тази доходност се натрупва в цената на един ваш дял. Всички вие си представете, че формирате един фонд и всички ваши средства се наливат в един портфел и всеки един от вас, според размера на своята вноска, има цена за съответно за своя дял. И не на последно място,
Освен, че нали, всички са заинтересовани да има добри резултати, има една комисия за финансов надзор, която общо взето ни контролира всички нас и следи ние да имаме максимална прозрачност и акуратност спрямо нашите клиенти. Много често ме питат, има ли най-добра стратегия? Кажи ми, кое е най-доброто за мен? Универсален отговор на този въпрос няма, за съжаление. Всеки един от вас е индивидуален, всеки един от вас има индивидуална цел и това трябва да бъде преценено на лично ниво. Има обаче един принцип, че когато инвестираме регулярно, малки вноски, но регулярно, ние си съставяме така наречената база за растеж на нашите спестявания. Независимо дали пазара е висок, дали пазара е в рецесия, дали е нисък, дали има трусове, войни, каквото и да е, когато ние инвестираме методично и бавно, не се излагаме на риска да сбъркаме. И съответно, това нещо може да го видите с много примери. Сега нямам време да говоря за конкретни примери, но много хора ме питат кога да започнем. Кога е правилният момент? И аз казвам, най-правилният момент, ако трябва да се пошегувам, разбира се, е в момента, в който си се родил. Да, обаче, на практика ние трябва да извървим един житейски път, да стигнем до определено ниво на доходи, за да може да започнем да спестяваме. Нали така? И когато говорим по отношение на спестяванията, искам само да ви кажа това нещо. Ако друго не запомните, поне запомнете това, че времето е най-важният фактор в инвестирането. Сумите и размера на спестяването също са важни, но времевия фактор е най-важният. Виждате пример с момче и момиче. Момчето започва от своята 35 годишнина да спестява, момичето от своята 25 годишнина. Защото жените почват да мислят малко по-рано за някои важни неща в живота. И съответно момичето натрупва 48 000 лева спестяване, момчето 36. Разликата е само 12 000. Но виждате крайния резултат. Потенциалният доход, който ще натрупа момичето, е над 637 000. Момчето ще натрупа малко над 227 000. Почти 3 пъти е разликата. 410 000 разлика. Заради едни 10 години и заради едни 12 000 лева не инвестиране. Много хора, като видят този пример, си казват, ама след време ще си направя по-голяма вноска. Ще се удвоя. Няма да спестявам само 100 лева. Да, обаче математиката е нещо, което е много точно и ясно. Виждате, дори при 200 лева вноска, ефекта не може да бъде догонен. Ефекта на първите 10 години. И това ви го давам като храна за размисъл, да разберете, че колкото по-бързо и прецизно вземете вашето финансово решение по отношение на спестяването си, толкова бъдещия резултат ще бъде по-добър. Като говоря за резултати, да ви покажа резултатите на нашите фондове. Защото много пъти хората казват, ами как може да бием инфлацията? Ами, инфлацията може да бъде победена, разбира се, не във всеки период и не във всички условия, но ние за нашите клиенти убедително бихме инфлацията. Разбира се, всеки един от нашите фондове има своята характеристика. Елана Фонд Менеджмент управлява фондове, които имат една такава палитра от най-ниско рисковите до най-високо рискови профили. Това означава, че първо вие трябва да прецените дали вашия рисков профил отговаря на профила на фонда. Защото много често имаме тази диспропорция, хора, които не могат да носят висок риск, но пък искат висока доходност, инвестират високо доходни инструменти и след това резултатите не са спрямо очакванията. Ще ви дам пример с два от нашите фондове. Какво правят те и какво реално постигат. Имаме фонд, който е наречен Елана свободни пари, защото обикновено нашите клиенти се държат свободните средства, които са най-краткосрочни, в рамките на примерно една година знаят, че няма да им трябват ни средства и ги вкарват в този фонд като алтернатива на депозита. Защото банките, колкото и да рекламират, няма да ви дадат повече от 1-2%, в най-добрия случай. Нашия фонд за последната една година видяхте, че постига близо 7% доходност. И защо е така? Защото ние реално вършим работа на банкерите, което те не искат да свършат за вас. Ние инвестираме на всички глобални пазари и взимаме тази доходност, която е максималната от пазара и я даваме на нашите клиенти. Другия фонд, който искам да ви обърна внимание, е уникален за България. Такъв фонд в България не се предлага, единствено ние го правим. Разработихме преди 3 години стратегия с Ned Davis Research, която е компания, която анализира глобалните тенденции на капиталовите пазари.
И на базата на техните анализи ние изграждаме нашата инвестиционна стратегия. Както може този фонд да инвестира в супер консервативно и най-ниско рисково, когато времената са трудни и виждаме, че перспективите за растеж липсват, така можем, когато видим, че перспективите за растеж вече са силно положителни, да инвестираме средствата на фонда в максимално високо доходоносни, но и високо рискови активи, за да извлечем най-добрия потенциал от пазарите. Тази гъвкавост ни дава възможност да пазим капитала на нашите клиенти. Защото обикновено една инвестиционна стратегия на един фонд е строго определена. И портфолио менеджер не може да избяга от ограниченията си. На кафе паузата, ако искате, може да обсъдим точно тези детайли. Но преди да ви отекча, искам да ви дам един съвет. Съвет свързан с това, че всеки индивидуално трябва да провери себе си, както се проверяваме за кръвни изследвания и за други тестове, които правим, трябва да се тестваме финансово, ние в коя категория на инвестиране би трябвало да насочим средствата си. Защото, вярвайте ми, наистина това е най-важното. Има хора, които съм виждал, които могат да носят риск. Имах клиент, който беше на пенсионна възраст, инвестираше в супер рискови активи. Той постигна страхотни резултати, защото задържа инвестициите си дори в най-турбулентните времена, когато КТБ фалира. Имах по същото време млад клиент, който беше IT специалист, който имаше страхотна кариера, страхотни доходи. Той се оплаши. Защо? Защото той не познаваше себе си като настройка спрямо риска. И съответно пропусна ползи. Всичко това го казвам с идеята, че преди да вземете вашето инвестиционно решение, влезте в нашия сайт, абсолютно безплатно и без никакви ангажименти, може да си направите бърз и кратък тест и ще получите на вашия имейл отговор как смятаме, че би следвало да инвестирате вашите средства, в какъв профил на инвестиране би следвало да бъде вашия. Ами благодаря ви за вниманието. Надявам се, че всичко, което чухте, събуди въпроси у вас и ще се радвам да го обсъдим малко по-късно.